и на нашите гости, добре дошли. Така, сега решихме, тъй като наближава Международния ден на жената, решихме този час да го посветим именно на нея, жената. Тъй като в българската литература е създадена богата галерия от женски образи. И всички те се отличават със своята индивидуалност, но носят и нещо традиционно. У нас и вечна женственост, която създава, съхранява и прекраща живота в бъдещето. Тази година ние имаме възможност да разгледаме няколко творби, в които присъства образът на жената. И сме се разделили на 5 екипа, като първата задача е изследователска. Така, сега надявам се, че ви хареса. Цитатът от коя творба, да каже? От жена, точно така. И мисля, че тя най-точно, стихотворението най-точно отговаря за каква е мисията на жена в живота или какво е това да бъдеш жена. Така, започваме направо с... Да? Да. Добър ден, заповядайте. Заповядайте. Приятно ми е да ви представя нашата група. Аз се казвам Цветелина, това е Виктор, Веселин и Нино. Ние имахме за задача да представим образът на майката в стихотворението «Скрити вопли» от Динчо Дебеданов, извинете. Сега давам думата на Виктор. Здравейте, за начало ще ви прочита словата на Динчо Дебеданов «Скрити вопли». Да се завърнеш бащината къща, когато вечерта смирено гасне, и ти ти пазви тиха нощ възгръща, да приласкае, скръмни и нещастни. Къд време хвърли учебната гора, що безотечни ни ти завещаха. Ти с плаха стъпки да събудиш двора, пред гостелин очаквам радост плаха. Да те пресрещне старата на прага и сложи чело на безсилно рамо, да чернеш нейната усмивка блага и дълго да повтаряш мамо, мамо. Смирено глазо старата позната, последна твоя пристан и заслона. Да шъпнеш тихи думи в тишината и уморен поглед в старата икона. Аз дойдох да почакам мирен занят, че моето слънце своя път измина. О, скрити лопли на печалния странник, на празно спомнил майка и родина. Скрити лопли е написан от Динчо Дебеданов през 1912 година. Пожар е елегия, защото доминиращото чувство е скръвта по родния дом. Представено е едно въображаемо завръщане на лирическия герой в родния дом, където той чувства топлината на майчината ласка и се чувства спокоен и защитен от житейските разочарования. За съжаление, завръщането на лирическия герой от родния дом е една невъзможна мечта. Сега ще ви представя образът на жената в Скрити вопли. Образът на жената е представен с много топлота и сърдечност, защото това е майката. Тя винаги чака своя син, ще прости грешките му, ще го утеши, затова тя олицетворява цялата обич и нежност. Тя е най-близкият човек, с когото може да споделиш и очаквания, и разочарования. Стиховете, които са посветени на майката, са изпълнени с нежност. И най-вече тихия чепик мамо-мамо. Майката е представена с типичните черти на стара жена. Пресрещането на прага, бесилното рамо и благата усмивка са детайли на най-близкият човек. В Скрити вопли лирическият говорител е разпънат между кутнежа поюта и сигурността на родния дом. И майката, която единствена може да му даде безусловна любов. Той назовава себе си печален странник, защото и по този начин е изразено както усещането му за скиталчество, така и чувството му за отчужденост. С лирическият говорител може да се идентифицира всеки читател, защото зададените въпроси и изповядвания са лично съкровени. И
и неизменно, когато говорим за скрити вопли, не можем да кажем и за качачката майка. Аз ще ви представя образа на чакащата майка. Паметникът на чакащата майка създава чувство на тъга. Той създава усещане за невъзможното завръщане. Паметникът е създаден от Иван Лазаров през 1934 година на гроба на поета. През 1958 паметникът е преместен в родна къща на Дебелянов, която е възрежда. На гроба се поставя Прокопий. Образът на майката е свързан с бащината къща и тя е пазител на семейното огнище. Как виждате колко детайли на този образ е другия в самият скулптор, погледът напред, съответно проприянка, скрива си страхата, седмалата стойка, всичко това наистина показва това очакване на сина. Така, имате ли нещо друго да кажете? Вашия екип? Не, това е вашия отговор. Може да оцените, така остана. Здравейте, приятно ми е да сме тук заедно. Аз съм Стефан, това е Петър Сав, това е Али. Нашата задача е да представим образът на жената в стихотворението Потомка на Елисавета Багряна. Сега да вам давам думата на Али. Здравейте, Елисавета Багряна разкрива много отношение към жената. Не искам да ни видя, че сама разкрива чувствата си и има смелостта да говори за идеите си и преживявания. Потомка е типичен образец на лирическо стихотворение, защото дава израз на емоции, представени като лични преживявания. В творбата говори потомка, която иска да разпознае себе си като благодарителна да дълговековни традиции. Сега дам думата на Стефан. Моята задача е да представя образът на жената в стихотворението, но преди това ще ви го прочета. Няма прави родителски портрети, ни фамилна книга в моя род. И не знам аз техните завети, техните лица, души и живот. Но усеща в мене бие древна, скитническа, непокорна кръв. Тя от сън ме буди нощно дневно, тя ме води към грека ни пръв. Може би прабабата Нока, в свирени шалари и тълбан, е избягала с едно дълбока с някой чуждестранен светълхан. Конски тропот може би кантява и с крайдунастите равнини и спасила едва малки жала, вятъра следи да изгледа. Затова аз може би обичам неохватните сухо поля, конски бяг от трасата на бича, ворен глас и вятъра я знам. Може би съм грешна и коварна, може би след път ще се сумя, аз съм само щерка, твоя вярна, моя кръвна, майче се земя. Потомката на Елисавета Багряна не се вписва в патриархалния модел за женско поведение. Силата й не е в смелостта да не в сляпото следване на традициите, а в дързостта да разкрие индивидуалността си. Тя е волна, свободна и пълна разкрепостена. Нейният избор да следва сърцето си и прави изключително красива и смела. Потомката припознава себе си в екзотичната история на нас и прародителка, която черпи си от любовта, за да разруши преградите пред себе си. Потомката твърде мъжките символи за наследство. Това са портретите и фамилната книга, защото те са символ на преходност и тленност. За нея е важна родовата кръв, защото тя символизира връзката с предците й. Родовата кръв е по-силна от всякакви предъзвестници, затова контрастът е основно изразно средство в тровата. И сега давам думата на Петросав, който ще обобщи. Стихотворението Потомка разкрива изповедта на силна личност. Това е жената, която има свое отношение към света. И тя се ръководи не само от спонтанните си чувства, но и осмисля връзката си с рода. Затова накрая заявява, че се чувства щерка вярно на своя земя. Добре, попросим. Това е Николай, Петя и Ивелина. Нашата задача беше да представим образът на жената в разказа Тамата са ингримовите очи. Разказът е сатиричен,
Аз към върху ти е личен от Светлова Минкова, който се изучава с лични и обществени качества чрез главната галерия. По-високо си няма. Авторът и авторът включват и композиционния обхват дневник в разказа, чрез който се определя възможност на главната галерия да се представи такава, каквато е действителна. Светлова Минкова по оригинален начин представя образът на жената, като използва фантастичното. Точно в заглавието жената е наречена дамата, с което се създава представа за поставена личност, която предизвиква уважение и внимание, но в случая дори на смешка, защото от съдържанието се разбира, че мимито от Ева се интересува само от материалните неща. Сега давам дума. Приятно ми е да сме заедно тук с вас. Това е нашият екип, той се състои от мен, аз съм Теодора, Габриела, Иван и Георги. Нашата задача беше да представим образът на жената в повестта на Лесо Петровски от Емилиан Станов. Аз ще ви представя. Автора и творбата Крадец от Махасково. Едно от най-късната се проводи Крадец от Махасково е Емилиан Станов ми представя сложния проблем за човешкото щастие. Творбата оставя трябва въздействие в съзнанието на читателя, повеждайки на него разноски за сложния вътрешен свят на жената. Турбата представя образа на влюбената жена, която е готова да наруши традиционните родови закони, за да последва пътя на сърцето си. Сега давам думата на Георги. Аз ще ви представя за чувството на Лиза. Лиза открива от себе си напълно непознати до момента чувства и преживявания, които я преобразяват. Те започват с оплаква от лидера, едната е състрадание към окаяния му вид, през отчудване, чрез него прозират благородните жестове на гладен, но деликатен мъж, през страха от спойлевския гняв и ненавистта в очите на родинярица, очаква откритието, че е неудържимо привлечена и желателна му любов. По-високо гълбо, по-високо да се чува. Последните промени стават все по-дълбоки и по-дълбоки. Те водят до преживяване на истинска, емоционално-психологическа криза. В мъчителните часове за самоанализ става ясно, че героинята не се поддава сляпо и безразсъдно на случайно близо или чувства. Тя води истинска борба с самата себе си, вижда душата си като теренна битка между две същества. Едното примерно огнетено, търпълнено с отчаяние и тъга, и другото непознато до сега, вярващо, любещо и ликуващо същество, който сходеше нейния разум и желаеше да живее свободно и щастливо. Но тъкмо в процес на дългата битка укрепва самоуверенността й, духовните й сили растат и дават самочувствието на личност, която може сама да отстоява своите предпочитания и принципи. Демократните предупреждения, забрани към пленника, че трябва да спре лично, не са плод на нежелание да го вижда отново, колкото нерешимостта да направи сама избор между двете съдове. Дори краткото връщане е до постеля и драста семейен дом, е опит да се преоткрият старите ценности и да даде шанс на някаква същата и съвета, безопитна, вярна, макар и неща. Това е Габриела, Невелина и Йоана. И сега нека чуем стихотворението, което ще прочете Невелина. Как тревожно е да си жена, красота и усмивка да бъдеш, сред всекидневния си търговрат, вярност срещу изменчивия вятър, нежност за грубелия свят. От безбройните пътища земни, най-рискования да избереш, безразсъдния път на сърцето и до край да го извървиш. Твоя единствена радост да бъде, радост да даваш, да бъдеш нощта, светло прозорче, което чака първа стъпка, разбудила утрото. Ти, слаборъката, да подкрепиш силата на ръката корава, и непростимо да простиш и да градиш живот от отломки. Отговорност е да си жена, бъдещето да носиш в утроба, да продължиш в един детски вид дългата мълчалива целувка. Вечно да сториш от краткия ръка своите прострени ръце за прегръдка, люлка да станат за нов живот. Нощем над него безсънна да тръпнеш, светла като звездолкия свод. Всяка детска усмивка с бръчка да заплатиш и вкусите с креш. Сълза по сълза на новото стръпче, своята хубост да предадеш. Нищо за себе си да не оставиш.
Саможертва е да си жена и доранена разбита град, чистите извори да защитаваш. Просто за да съществува светът, горда съм, че съм жена. Произведението «Жена» е написано от Влада Димитрова. То за първи път е публикувано в списание «Експедиция към идния ден», а за втори път е публикувано в цикъла «Експедиция към неизвестното». Литературната критика има различни мнения относно жанровите особености на словата, но заради разширения обем е поема. Основната тема в поемата е мисията на жената в живота. Темата е представена чрез три подтеми. Започнат еднакви подчинени на тази вечна женственост, която създава, съхранява и предава живота като висша ценност. От една страна жената носи добродетелите на българката, чухме в вашите изложения, от друга страна тя присъства така, и е подвластна на модерното, съвременно начало, има възможност да направи собствен избор, но това носи голяма отговорност. И днес ние ставаме свидетели наистина, че жената изпълнява различни роли в живота, така ли? И на професионалистка, и на майка, и на домакиня, и на съпруга, и така нататък. Но най-важната мисия всъщност на жената е майчинството, защото продължаването на живота е велико тайнство и саможертва. Стремеж обаче към прекаления стремеж към материалното превръща жената във вещ. И мисля, че всички сте съгласни с това, че труден е житейския път на жената, но си заслужава да бъде извървяна. Така както... След вас това, ти вътре желанието аз го измислих. Мила мамо, ти обич ми подари, обичата си ми подари, от мен тази картичка приеми. Пожелаваме ти една ръка, на която да се облегнеш, едно рамо, на което да стихват тревогите, една обич, която да носиш в сърцето си, един път, който да те води към хората, една цел, която да те води в живота, за да бъдеш истински щастлив. Така!